Поцървули с дядо Иван и дичей Енди. Здрасти! Започваме с нашата YouTube версия на рубриката Поцървули с диджей Енди и дядо Иван. Ай, сега да сложим това. Днеска ще ви покажа как се прави фитнес по-селски. Това е един много добър начин да поддържате добро тяло и, разбира се, дух. Като съответно си поддържате и добрите килограми, имате прилично телосложение, почти като моето, но за да го имате като моето, няма да ви кажа какво трябва. Сега. Това тяло съм го направил с половината. Тук да съм го изкопал. Започваме с загряване. Ето така. Сега от тази градина излизат супер домати и краставици. От време на време и картофи. Обаче кучията прави... слага азотното. Ние слагаме птичето. Ей, там са кокошките. Тук ще може да сме кокошки да изгледат. Доматите и краставиците стават екологично чисти. И опа, комар. И сега ни предстои да загреем. На това му се казва дълбока есенна оран, което, поне според мен, означава те плевели, разни така треволяци, деца ненужни, не става да ядеме. Да се обърнат от другата страна на колена и да се изсушат. И в четвъртък, като дойдат големите студове, да го замръзят. Така че тази градина до четвъртък трябва да е прекопана. Някой, ако има мерак, да дойде да помага, добре дошъл. С Том Джонса ще измисли нещо, за да можем да прекопаем хубаво градината. Ако имате мерак. Ако нямате мерак, сега е момента да се научите как се правят тези неща. Фитнес по-селски. Опа! Ей, така започваме нашата рубрика днеска, която се казва Поцървули с диджей Енди и дядо Иван Караиванов Том Джонса. И в скоро време очертава се всяка седмица да имаме по някакъв материал за всички вас. И то ще е на различни теми в селската област и малко извън селската област. Примерно, може да измислим една тема селянин в града, какво прави. Или селянин в градски автобус. Или селянин на пазара. Специална песен, деца казва Мери. Там ще има и животинки пак. Така, загряхме. Сега е време за втората част от фитнеса. Затова му се вика фитнес по-селски, защото има комбинация на упражнения, като в фитнес залата. Аз не съм заякнал още как трябва, но след половин година пак ще повторя материала, да видите какви мускули съм направил с това. Сега се обръщаме на тази посока. Пак. И сега се слизаме по стълбите така. Хоп, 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 хоп. И сега се качи пак. Отиваме пак да копаем. Това не си мислите, че диджей Енди само пуска вечерта музика. Диджей Енди може и да копае градината. Ето е така, по този начин. И до вечера за награда ще има домашна лимонада. В заведението, в което работя. А тази вечер жената е сготвила, също сготвила още свинско със в тавата. А ако имам добро настроение, мога да го споделя в видеото с вас. Как си хапваме готовата манджа. Не е лесно, какво си мислите? Ще е лесно тук. Свинското домашно ли или е от магазина? Тие подробности не се издават. Диджей Енди може да гледа и прасета? Не гледаме прасета, но сме в дълбок размисъл. За сега кокошките не стигат. От тях става хубаво тор, яйца и месо.
е, Боже!